Добро утро! Епизод номер 48 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е сляпото петно, създаване на мъгла. Тоест, какво представлява това сляпо петно? Едно от най-полезните неща, които може да си вземете от тези епизоди, си давам сметка, е, че ще чуете неща, които най-вероятно не чувате от хората от вашите екипи. Тоест, малко по малко, слушайки всеки епизод, епизод след епизод, всъщност може би се получава някакво осветляване на слепи петна, които вие може да имате за собствената си менеджерска практика. И това е моята цел, да ви съдействам. На първо място да се замислите за нещата от вашата практика и не само да се замислите, но да направите промени, които са смислени и в унисон с вашата представа за това да бъдете по-добър менеджер, по-добър ръководител на екип. Какво представлява в рамките на тези 9-10 минути, какво представлява ефект, това сляпо петно, създаване на мъгла? Еми това представлява, първо нека да кажа, или да по-скоро да припомня какво означава сляпо петно. Сляпо петно е това, което се получава, когато имате негативно въздействие върху екипа си и върху работата си, но зад него стои позитивно намерение. Тоест, имате добро намерение да свършите нещо, но имате сляпота за това, че имате и негативно въздействие върху екипа си. И конкретен пример, естествено. Нека приемем, че съобщавате някаква новина на екипа си. Да речем, че сте решили, примерно с борда, да отворите операции на нов пазар. И казвате на екипа си, че да речем отварите операции в съседна държава, което означава, че част от менеджерите, които са при вас, ще бъдат релокирани, тези, които желаят, ще бъдат релокирани за някакъв, период от 3-6 месеца да помагат в друга локация, в друга държава. И това е новина, която примерно днес споделяте като менеджер. По-късно през деня обаче получавате от вашия си менеджер инструкция, че проектът ще бъде замразен, ще бъде спран, защото нещо от юридическа гледна точка не е изпипано. Примерно не може да осигурите достатъчно високо ниво на секретност на връзките, на безопасност или каквото и да е. И спирате реализирането на проекта до второ нареждане. И това в рамките, да речем, на един час. Нали, тръгвате, казвате, обаждат ви се след това промяна. Нали? И вие какво правите? Отивате и казвате, събирате отново екипа и казвате така и така, това, което ви казах точно при един час, всъщност няма да се случи, тъй като има нова информация, има бизнес риск, който не е бил предвиден, така че към момента това няма да се случи. Задръжте амбициите и стягането на куфарите, към момента го задръжте. И хората почват сега, т.е. създавате някаква мъгла. Хората се чувстват като в мъгла, т.е. придобили са яснота, че има някаква промяна. В същото време обаче вие давате точно обратната информация малко по-късно и те не знаят какво се случва. Съответно, създавате, без да искате, им създавате усещане за несигурност, усещане за резки промени и това, естествено, за повечето хора има негативно въздействие. Истината е, че вие, обаче, най-вероятно, тъй като сте така в така на крилете на вдъхновението да им споделите хубава новина, че най-вероятно някои от тях ще могат да станат менеджери на по-високо ниво в някоя друга държава, сте им споделили новината, но след това сте им поразили това вдъхновение с следващата новина и без да искате, сте им създали така негативно така сътресение в техните емоции. Обаче на вас това не ви оказва никакво влияние. Тоест най-вероятно не осъзнавате, че тези хора са объркани. Просто защото вие не сте объркан. Тоест за вас е окей, нали, вашия менеджер или хората, с които комуникирате и от които получавате информация, нали, непрекъснато се сменят мнението. Обаче, когато вие непрекъснато се сменяте мнението към вашия екип, знаеки, че то е за добро,
Това обаче хората в повечето случаи не го тълкуват много добре. И това е някакъв пример, такъв мини пример за това как може да имате негативно въздействие, без да целенасочено да го искате да го създадете. По какъв начин може да го неутрализирате, т.е. това негативно въздействие да бъде възприето добре от хората около вас. И тук за мен са два основни принципа, които когато и да ги използвате, в каквито и ситуации, почти никога няма да сбъркате. И първият принцип е пълна прозрачност. И пълна прозрачност означава просто да кажете това, което ви се случва на вас. Ако вие сте поставени пред свършени факти, просто да кажете, че сте поставени пред свършени факти. Тогава, когато не знаете, да кажете, че не знаете. Нали, не е особено голямо мъжество да създавате истории или да мислите, че правите добро на хората, като задържате информация. И още повече, че задържате информация за това, че не знаете нещо. Това има обикновено в повечето случаи бумеранг ефект и ще ви удари по гърба, защото хората почват да си мислят, че вие знаете нещо, но им го спестявате и не го казвате. И така мъглата се сгъстява. Значи първото нещо, първия антидот към създаването на мъгла, а и за негативното въздействие, което може да имате върху екипа си от това усещане, че те са в мъгла, е на първо място пълна прозрачност и естествено уязвимо за това, че тогава, когато не знаете нещо, просто да си го кажете. И това всъщност, което се случва, е, че създавате по-голяма близост с екипа си, тогава, когато и те видят във вас, че промените от една страна могат да зависят от вас като менеджер, но зависят и от някъде по-високо ниво, тъй като вие възможно е и да не сте последна инстанция. Другото нещо, което бих искал да ви дам като подсказка, от която може би да осветли това сляпо петно, е, че много често може да вземате някакво решение и след това да го промените и просто да го промените, без да обясните защо правите тази промяна. И това е също един катализатор за създаване на мъгла и объркване у хората. И вие сте вземали по-добро решение, обаче не сте отделили време да му обясните, че защо това е по-доброто решение и хората почват да си мислят, или не знаете какво правите, или сте объркан, или каквото и да е. Тоест, тогава, когато правите промени, дори 5-10 секундно обяснение защо се случват тези промени, или два реда в имейла, защо се случват тези промени, всъщност могат да разчистят тая мъгла, отколкото вместо, нали, посока А, сега тръгваме по посока Б. Много това, и самия аз си давам сметка, и вижте, тук се получава много интересен вакуум. Тогава, когато правите някаква промяна, вие знаете защо я правите. И виждате, че тя е за добро. Но когато хората не са получили информация от вас защо е за добро тази промяна, която правите, когато не разполагат с информация, хората създава сценарии за не особено весели, или то не особено весели сценарии. Тоест, създава сценарии за това, че някой им спестява информация, дори че някой ги е излъгал, че предстои нещо лошо да се случи, някаква реорганизация и въобще почват филми да се прожектират в много глави едновременно. Така че, за да адресирате това нещо, двата ви най-добри приятеля са пълна прозрачност и уязвимост. Тоест, няма какво да криете, няма какво да спестявате, няма какво да чакате. И всъщност и трето нещо е комуникация. Тоест, комуникация, комуникация, комуникация. И това е за този епизод. Две неща накрая, както винаги. Кое е най-ценното нещо, което си взимате от този епизод за сляпото петно? Вие имате ли такова сляпо петно? И какво бихте направили, за да го промените? Хубав ден ви пожелавам и до нови.